Съм я забравил. Уважаема госпожо председател, дами и господа народни представители, вече второ заседание на парламента чуваме от тази трибуна упреци какво казва опозицията, как мисли опозицията, как трябва да мисли опозицията. Чуваме и някакви безумни, между другото, много грозни сравнения, кой какви дарения направил, което всички, вярвам, се съгласите, че наистина не звучи добре. Защото не е най-важното ние дали ще направим дарение, защото съм сигурен, че всеки един от нас е направил. И не бива да се ги мерим, а е важното какво ще направим за хората. И понеже всички говорим за хората, трябва да ви кажа, че в това, което се предлага, няма нито една мярка по отношение на свободните професии. Нито една мярка от страна на управляващите. И разбира се, това буди тревога. Сценичните изкуства. Не само в положението на в извънредното положение. Сигурен съм, не само и след него. Дай Боже по-бързо да свърши. Но дори и преди него, трябва да кажем няколко думи за културата, трябва да кажем, че хората там се чувстват като сираци. И това е абсолютната истина. Предполагам, всеки от вас контактува и знае. И има дори в момента заложена бомба, която цъка там и не е ясно, или по-скоро ясно, и сега ще ви кажа кога ще гръмне. Но, уважаеми колеги, трябва хората да усетят наистина какво им предлагаме, а не отделни групи от тях. Струва ми се, че правителството се грижи повече за отделни групи от населението, отколкото за цялото население. И това личи по мерките, които предлагат. По отношение на културата, сценичните изкуства, актьорите, разбира се, трябва да кажем, че трябва генерална промяна в методиката за формиране на бюджета на сценичните изкуства и аз се радвам, че тук е министъра на финансите, защото със сигурност и той иска българската култура да върви напред, със сигурност може би така е много добронамерено настроен, нещо в което не се съмнявам към българската култура, но трябва да обърне малко поглед и на там, по-сериозен. Защото, напомням, че променената методика вече е част от Закона за защита и развитие на културата и напомням, че съгласно новата методика, министър Банов забрани на театрите да организират свои представления, забележете, в зали по-големи от 1000 места, както и да имат по 2 или повече спектакъла на ден, с което да увеличат броя на продадените билети, които се дофинансират, субсидират от бюджета. Това ще е нещо много важно след извънредното положение. Разбира се, това пречи при подобрение на обстановката, инициативата на ръководителите на трупите да покрият изоставането в параметрите на делегираните бюджети, което ще направи институтите предмет на административни санкции. И за това ви казвам, че това е бомба със закъснител, която ще гръмне. Ясно е, че след едно извънредно положение, което е нанесло щети не само на българската икономика, ще има затруднения. Но също така е ясно, че именно правителството би трябвало да планира мерките си не само по време на извънредното положение. Трябва да има план за действие и след това. И ние се надяваме, че ще чуем този план тук от трибуната, както и се надявам, разбира се, това, за което ви говорих. Просто повече загриженост от страна на управляващите към българската култура. Благодаря ви. Благодаря, уважаеми господин Ченчев. Реплики?